Днес е 17 февруари 2004 година. Тренировка на Александър по айкидо. В момента снимаме се и Милко. Се намираме в момента на Герена. Браво, много добре го правиш. Давай, не спирай. Санди, давай.
Чакайте. Четвърто кю има ли някакъв сега? Те. Ката долу. Не даваш. Така. Ката долу. Ирина. Йоко не научи. Не ми гледай как ще ми гледаш главата. Не само за това. Да. Всички тия неща. И минае ще научи, като дойде. Йоко научи. Така. Сега горе беше една. Става фигура. Кажи. Не може да обясняваш ти когато аз обясня. Ние ще стане и говорим. Ти може да зададеш въпрос, мога да кажеш нещо, ама ти не мога да обясниш. Просто няма да ще стане да си говорим. Сега, чакай малко. Обясни ми какво е ура и какво е умот. Кажи, какво е ура? Какво се говориш за двата месо? Аз вей, слушам. За умот да минаваш преди се умотваш. Ура? Ура минаваш да тригаш ура. Така ли? Добре, я покажи сега ще бъде ура. Отзад, не трябва да минаваш да тригаш ура. Не е лошо. Ама ще трябваш да направиш една стъпка и да се стане стабилен. Кажи само умота. Умота. Минаваш, напред и се умотваш. Сашко, ти няма ли да обърнеш малко нещо, да направиш някакво хубаво падане? Значи това е похвално, Сашко, много е похвално, че идеш отпред и искаш да играеш. Обаче като идеш отпред, те гледа Ивчо, той ще си помисли, че това е правилно попадане. Затова да бъде едно хубаво падане, като идеш отпред. Айде, умотай. Айде, умотай си. Не. Направо съм умотай. Точно така, сега е по-добре. Сядайте двамата. Сядайте двамата. Киро, къде си? Сега. Люба днес ще заспи. Така, следващата друга техника. Дайте простор. Стъпка до него. Ще гледате настрани, има други градове, които не спът. Така. Гледате дойде. Значи, тази техника е за как дойде. Как просто. Какво правим? Ще отдаваме за едната и става да се просто. Ето, ви същото правим. Да. Тук може да е два варианта. Давате се, директно. Оп. Или, умотно, минате, взете ви ги ура. Ура! Се смеете. Значи, няма значение как ще се спомните. За мен не е интересно как ще се спомните. Ако искате се писмите, ако искате се смешки, важно е да знаете какво значи. Или, направете ми това. Добре. Сега, Йоко Мануш. Стъпка напред. Завърте. Сега тук се вземе на репът ви каза. Не може да стоите на атаката, трябва да стъпите страни. Или, ура! Оп! Така, как да направим ски?
да играеш от всякъде. Това е най-новата. Няма такива. Не, че не е възможно. Да. Не, че не е възможно. Вижте, как е, какво става? Тук почваме да се бориме. И от тук, почва да се носиш. Само ще не го носи много. Просто е толкова. Тук. Това. Виж, това е страшно. Много ясно си. И тук. Своето тяло. Наистина, това не си кажа, трябва да мира. Не забравя за сега.